Здравейте, приятели! Вие отново сте с канала ми Лора Никола Уинкс. И това клипче ще ви покажа. Моята кукла на Флора Биливикс. А, моята приятел... Една моя приятелка ме помоли да направя такова клипче. И така, нека да започваме. И съжалявам, че такава раздърпана, рушава и сега не е много хубава не е за показване, но не мога да я среща никак. А, тя ми е от доста време, затова е такава. Аз понеже нарежа реша кухлите и те бързо така косите им стават такива чорлави, рошеви, грозни и така няма значение. Нека да започваме с флора. А, какво ще ях да ви казвам... А, да, чех да ви казвам нещо за аксесуарите. Само един аксесуар съм и загубила. Едно огледало, като беше също тук от гребене и после ще ви ги покажа. Аксесуарите няма значение, някъде да започваме, колкото и да е станала грозна куклата и раздърпана, но няма значение. Ето е косата и която е доста рошава, има буклучета малки. Не е за показване, знам, съжалявам, не мога да я срещам повече. Ам... Ето, тук има три розички, много готино на блуската си. Тук а, е направено като листа, розови листа, къд, напипане като палеринка. През рамките са и много готини, зелени са. Ето ги. Тук се по средата на блуската и отгоре се свързват. Ето така. Блуската иначе е розова. А, поличката и. Чакайте да я обърна малко плата и че тя нещо няма значение. А, ето, поличката е зелена и отгоре има розови стенца, като тук. Ето, много гордина е поличката и, да знаете, че Флора ми е любимата от Wings. Аз съм и голямата фенка и още две момичета и никой друг няма да... Добре, ако иска някой от вас, може да бъде най-голямата. Ми е фен на флора, няма значение, но просто никой няма да ме маха от мястото ми. Аз също съм най-голямата фенка на флора. А, и така, няма значение. Ето ли я. Ето я. Лата и вече я показах. А, ето ги обувките, краката и се свиват, ето така. Това на всяка колко, която знам, така и се свиват краката и на Монстър Хай кукла и така, ето в колената си свиват, а това и е Чора, чорапите са и това, ама един нещо си скъсвам, не знам точно кой, но няма сега да измяхам чорапите и много ще се забави това клипче просто, ето розови са и чорапите, много горди, дълги и обувки, обувките са чакайте на по-светло да се видят те са светлорозови и тук имат зелено. По тях има зелено, имат и ток. Ето, а то били вик само в флора с такива обувки. Останалите с някакви по-готини, според мен са по-готини. Но у нези другите обувки, но и бутушките ме кефат Така. Ето ги крилете на фора и да да ви кажа още нещо. Две неща всъщност, тук е вързано на едни много готини опащици и има розички, ето. Има розички на ластичата, но тази нещо няма да не се скъсва почти. Ето, ръцете си гумени и се свиват. Иначе тяга друга кукла, която знам, ръцете и се свиват, както краката. Тук от китката също се свиват, няма значение, нейните са гумени, също могат да се свиват, но по по-странен начин. Така, ам, ето ги крилета на флора, косата и беше с геловете, ама просто... Ам, беше, ето тук даже се лечи малко от зеления гел, тази коса беше с лилаве гела. Двата и от 5, двата и руси кичурът от пред. бяха с зелено боя, ама нещо се изтрило и не беше такава роша в първите дни, като я купихме. Няма значение. Точно тя ми е за коледа 2013 година, но няма значение. Тази розичка после се скъсала. Крилета им са много гочни, Имат цветенца, листенца, от тази страна е зълто, от тази розово. Тук са зелени. Тук смисъл са покрити. О, отвънка с зелено са подкрити крилата. И, и тук няма блясък. Тук няма. В смисъл тук имаше, ама. Аз много си играх с нея и се е махнал. Няма значение. А, така. Ето, и другото, и крила също е така, от другата страна също е същото, просто като напипане е друго, не блести, няма значение. И крилата и отдолу са направени като едни листа, отгоре не знам как какво, но са много готини, няма значение, тук малко са се изкривили, няма значение. И също така, а, тази кукла, на смисъл в крилета на всички кукли Уинкс, някои хора не знаят как се слагат, но сега не мога да ги махам. Те, нали, знаете, че има едно хикче за тези, които не знаят, обяснявам, на гърба на куклата Уинкс. Ами, на крилете има на предната страна едно хикче, просто го мушкате вътре и готово, вашата кукла Уинкс е вече с криле. Така, да започнем с аксесуарите и че нещо много се забавихме с куклата. Така. А, ето, това са и нейните гелове за коса. Доста съм използвала от тях, са се изтрили сега няма как да ги сложа, защото са доста разрошени косата и е доста разрошена, няма как да я среща и така. А, така, един е зелен, а другия е лилав и са много готини. Така, Следващия аксесуар е това эм, гребенче, нейното гребенче. То всяка куклоинкс от колекцията си има в любимия цвят, э, като във формата на пеперуда и на Лейла съм ги загубила гребен и огледалцето, а на Флора само огледалцето. Но той също, то е същото, само дето отпред не е така, с пци от гребена, е с огледалце във формата на пеперудка. Той без това беше нещо се затрил, не се виждаше нищо добре в него и така нещо имаше някакви... Беше прашно, не знам точно, мръсно беше и го загубих. Така и ето то с него не мога да реша куклата, изобщо не мога да я се реша с това гребенче, защото както виждате и тук малко се щупали зъбците, като питах да среща веднъж. И затова реша с едно друго гребенче за кукли, а и това и го ползвам като някаква пеперотка за игра, просто не за гребен. Така, а това не е нейно, това не е една друга кукла, която също я получих за коледа 2013 Тя не знам колекцията, има и в различни цветове, жълто, синьо, различни. Аз в розово е, я исках и към нея имаше само една четка за коса, като такава четка за коса, гребенче малко и аз с него, с него реша флора. Той е розовко и има цветенце тук. Чакайте, може да не се вижда. Ето така се вижда тук. И някаква тук напипане и някаква коса може би има. Не знам смисъл. Пластмасово тук, като коса или... Няма значение. Ам... И ето, ам... тук се реши косата на куклата. Ам с това гребенче. Розово реших, просто че отива на флора много, защото е розово и... А, защото е розово и има цветенце. Тук това е точно в стил флора. И реших да го използвам за нея. С нея е по-добре реша косата. А, с това гребенче е по-добре реша косите на куклите, отколкото с тяхните естествени четки за коси, с които съм ги купила. Защото за тях за красота ги използвам просто. Като каквото са направени, примерно това, като е перуда, направим, ползвам го за пеперуда. И е, това по-добре реша куклите, и е, с това гребенче, но просто като гледам и с. и флора не мога да я реша. Мисля, като са разрушени вече, няма как да ги реша, дори с такива удобни четки за коси, като тази. И това беше от мен. Гледайте и другите ми клипове, коментирайте и се Чао, чао. Но трябва да сега да кача клипа, защото ем, изглежда, че много дълго стана клипчето. Няма повече да говоря. Чао, чао!